Ти самата си изпълнител и диригент. Как повлия на работата ти периодът около затварянето на културните събития заради кризата, предизвикана от COVID-пандемията? През цялото време и до сега се опитвам да гледам от положителната страна на нещата. Не съм изпаднала в някакви драми заради това, че не можем да работим. Напротив, въпреки всичко, което се случва, успяхме да направим няколко много хубави концерта. Вярно е, че не бяха в този по-натоварения ритъм, на който сме свикнали, но пък някак си по-се оцениха и от към музикантите, и от към публиката се получи едно осъзнаване на потребността от музицирането, от изкуството, и смея да кажа, че просто беше по-скоро положително това, което се случи. Ключовият момент тук според мен е, че това, че бяхме изкарани от зоната си на комфорт, ни накара да сме по-идейни, да търсим нови начини, нов подход към представянето на музиката. Бих казала, че правя редовно доста премиери в Шумен. В това отношение сме много смели и успяваме да се разнообразим и за нас, и за публиката, и така се получава наистина много, много хубаво и удовлетворението е още по-голямо. Значи жаждата за нов, непознат и интересен материал е взаимна както на изпълнителите, така и за публиката. Мисля, че да. Публиката обича, когато чуе нещо познато, това мога със сигурност да го кажа, но когато всичко е познато, вече започваме да се отпускаме и хубаво е да има нещо ново, което да се заслушаме, да се замислим как се е стигнало до това изпълнение и така да провокираме всъщност и себе си, и публиката. За съжаление мога да кажа, че българската музика по-трудно се намира, отколкото каквото и да е друго. И съвременната, разбира се. Така пожелавам. Това е някакъв парадокс, всъщност, че българската е трудно намираема в България. Да, в България наистина и не се издава така, както се издава където и да е другаде, може би, не знам, главно в Западна Европа, но имаме тук голям пропуск, не си оценяваме това, което имаме като наследство. Ако имаше свободен достъп до всички тези прекрасни произведения и композитори, определено щеше да се свири много повече музика в България, отколкото се свири в момента. И е доста така смело човек да посегне, да изсвири нещо, което не се свири често. Смятам, че е време, особено в тази епидемиологична обстановка, която всичко минава през интернет, да се помисли за дигитализирането на българската музика и просто да бъде достъпна за изпълняване във всичките и жанрове, в цялото и богатство. Мечтата ми е по-скоро да ми се случи някой ден, да не мисля, да нямам ограничения в състава, в нотите, в изпълнителите. Просто да не намеря, примерно, някое произведение, което много ми харесва и да видя, че не мога да го изпълня за този състав в този момент. Няма нищо конкретно, което да си мечтая, просто така това, което предстои, ми е най-любимото в момента. Другата страна на нещата, наистина има някаква форма на изолация, може да се каже. Това, което ние правим и наистина не достига до голям брой хора.
така, наистина, до някаква степен се чувстваме понякога изолирани. Особено като е някакъв много хубав концерт, като мине така хубаво и си кажеш, сега, ако бяха още повече хора да го чуят, защото това са едни мигове, които минават и заминават наистина. Живото изпълнение е такава магия. Да, то е специално и не може да бъде заменено, за съжаление, с нищо друго. Но пък можем да отправим едно послание към колегите, че не трябва да се притесняват и техните концерти ги чакат, когато всичко отмине. Най-вероятно то ще се случи. Не трябва да униваме. В никакъв случай. Изкуството е вечно. Аз нямам никакви съмнения в това отношение. Затова съм спокойна. Не се тревожа. Може би е хубаво да спомена, че тази година празнуваме 170 години от основаването на първия български оркестър в Шумен. Ето това е едно от нещата, които вече тук с спокойствие мога да укоря медиите, че не отразиха достатъчно в България, защото всички чухме за годишнината на Иван Вазов. 170, същата годишнина има и от основаването на първия български оркестър, което го отчитам като голям пропуск, защото обществото ни е хубаво да знае и това събитие, че се е случило, защото това пък е първия оркестър от европейски тип и всъщност това ни вкарва в европейската цивилизация, в европейската култура още преди да имаме държава. Много чудо е този оркестър за това време. Просто не знам дали хората си дават сметка наистина. Как от нищото буквално се създава тук в едни условия, които нямат нищо общо с условията, в които са създадени другите оркестри по света. От друга страна, цялостно смятам, че медиите, може би като изключим националните, особено националното радио, бих казала, че много така се борят за тази кауза, но останалите медии се плъзгат доста по повърхността и всеки ден гледаме хора, които нямат какво да ни покажат, да ни научат, дават един недобър пример. И това е нещото, което се лансира. Вкуса се възпитава. Това е, че не можем да очакваме обществото да се издигне само в своите вкусове, в своите възприятия. Има много голямо значение какво им се предлага. Аз не случайно всеки път си обмислям много задълбочено програмите. Няма случайни неща, които да попадат вътре. Има идеи и когато заемаш някаква такава позиция, която ти дава възможност да възпитаваш вкус, е редно да я приемеш отговорно и наистина да го възпитаваш, а не да се оставяш на масовия вкус и той да те води. Много съм разсъждавала за тези хора, които напускат България, а имат такова мислене. И не ги разбирам, защото тук, когато виждаш, че има нужда от интелигентност, от някой, който да поведе, някой, който да даде пример, и ти би могъл да го направиш това, но въпреки това си кажеш тази държава е изгубена кауза, да кажем, или нещо от сорта и си хванеш пътя. Може би това е нещо така възрожденско като мислене, но аз съм склонна да смятам, че това е правилният път за изграждането на едно общество. С напускане няма как да стане и да оставим тук хората сами да се измъкнат. Всеки трябва да даде своя принос.
Всеки може по нещо да направи. Аз съм убедена в това. Всеки, който си казва, ама защо сега това, ама защо тези еди какво си направиха, ами отиди и го направи ти. Това е. Когато нещо не ти харесва, отиваш и го променяш. Сигурна съм в това. Просто много пъти ми се е случвало. Започва от ежедневната ситуация, от малките неща и се стига до по-големите, но промяната се усеща и няма как да не се случи. А пък имаме много потенциал в нашия народ, има потенциал. Това не може никой да го отрече. Предизвикваш ли българина да търси промяната и да бъде деен? Разбира се, предизвиквам всеки, който за нещо се ядоса в деня си, да помисли как да го направи по-добре. Как да го промени. Когато знаеш какво трябва да се направи, вземаш малко или много някаква позиция в това общество, натискаш лостовете, с които разполагаш и правиш промяната. Всеки си знае своята роля, всеки може да се свърши добре или да не я свърши добре. Има ли регионално изкуство или то винаги е световно? Изкуството си е изкуство. Не бих го определила така. Това, че в един малък град, в една хубава вечер, някъде се свири Моцарт и едни хора го изпълняват, другите го слушат, е вече едно изкуство, което е живо. И то е живо навсякъде, т.е. еднакво живо. Еднакво живо. И най-важна е връзката с публиката всъщност. Тя го прави живо. Мисля, че в тази пандемия точно това стана ясно, че публиката има нужда от изкуство и това е така много приятна констатация. Трябва да се адаптираме и да намираме позитивното. Трябва да търсим новите възможности, не да гледаме назад и със съжаление, с мъка някаква по изгубеното. Няма такова нещо. Продължаваме напред. Значи новите възможности са неограничени, зависят от нас. Ами, те са според обстоятелствата. Не може да няма решение. Ако не се отнася за теб, как би определила значимостта на един диригент, който е млада дама и не е на позиция в големите филхармонични оркестри и у нас, и по света? Удовлетворително бих нарекла такова съществуване. И с тепърва възможности за развитие.